Da, iskaš da se vršta. Da. I samo drebosucile. Ajde, ajde. Opa! Tá mais pra rua. Oh! Era o cu que falte. Aí. Да, да, зачем вообще-то? Гледай колко пъти ми удари направо, ме дразни. Добре, не се брой.
да има сом. Трябва да излезне вече. Да, хубаво. До някаква степен. Да бе, и аз това викам как да идете по топ, откаш. Гледай какъв е дебел. Той е ял, ял. Направо. Чакай, чакай. Кой се е дефал? Гледай какъв е див. Thank you.
Нема задържане, бе. Баси. Да, не съм няма убил. А то ми такова на повърхност, но не си... И как се закрива да си това направи? Масива стъпи. Боде ли те ли? Това не ти си върши радост сама. Пъде никъде. Чукна нещо. Пъде се чу. А где мне опыт принимал? Как это там было? Стой. Чакам клатушката тъне. Легнали дебелата тема. Ето тук само под дървото. И сега ти докато сменяваш, аз фърлих ето тук. Това и изчаках да потъне само. Абе, зависи къде е.
так път ми удари.